Беро и Локомотив Горна Оряховица играха контрол на среща и преди старта на настоящия шампионат. Тогава зелено-белите спечелиха с 4 на 1. Предстоящият приятелски мат ще даде възможност на треньора Петър Хубчев да види в игра футболистите, които по-рядко участват в двубоите. Възможно е първи игрови минути след операцията си от Херния да запише на Захиров. Съперникът на Старозагорци Локомотив Горна Оряховица заемат трето място във временото класиране на Б-група. Другият старозагорски тим Верея уреди контролна среща с тима на локомотив Пловдив. Твобоят е насрочен за събота, 10 октомври на стадиона в Пловдивския парк Лоута от 11 часа. В тази проверка ще играят футболисти, на които им е нужна игрова практика, сподели след победата на тоборище треньорът на Верея Живко Желев.